Здравейте YouTube, аз съм The Gameplay България и днес ще ви покажа първият епизод от моето оцеляване, който го почнах малко по-рано, отколкото започнах да снимам. Аз съм нов в този сайт и реших да ви покажа едно видео, където ще си направя и ще оцелявам в този сервер. Да събира малко дърво за моята къща. Ако някой иска да оцелява с мен, да пише в коментарите или направо да си даде скайпа и аз ще му кажа, ще преценя с кого. Имам стаки 40 дърво. Мисля да тръгвам да ставя този саплинг. Вижте ми новия скин. Може би при вас има Хоган лак и той при мен има, защото снимам на 25 FPS. Виждате само как лаги. Мисля някъде тук да е къщата. Но по-точно къде ще е. Мога. Няма хубаво място. Трябва да потърся по-хубаво място. Аз клипа го почнах малко по-рано, защото ме спауна в джунгла, докато излеза, докато намеря подходящо място и аз вече почнах да събирам там дърво. Пуснах си в рапса и реших да снима това видео. Първият епизод може да е докато намеря място за моята къща. И мисля да я направя тук някъде. Oh yes. Sugarcane. Ох, гадно джунгла. Имам и sugarcane. Мисля и тук да разчистя и да почвам къщата. Викам, може да не е тук. Ако го направя... Пещера. Не знаю къде. Ако имаше малко по-висока равина, ще да направя една много хубава къщичка.
къщи се не види, бе. Доста така. Крави. Няма много хубави места за къща. И мисля, ей тук да е къщата. И това беше за този епизод. До другия епизод.